има спорен текст, който казва, че камиона трябва да се върне на 21 дена в държавата, в която е регистриран. И тук идва следният въпрос, много сериозен. Дали това връщане на автомобила се отнася само за каботажните превози, тъй като по предположение този доклад, третия, би трябвало да засяга каботажа, или се отнася за всички превози? В случай, че тълкователното решение, което ние поискахме веднага след гласуването, се отнася за целия бранш, това би означавало влошени условия от тези, които имаме към момента.